Забавен и интересен начин за преподаване на математика се предлага в новия център за развитие Слънчева пътека. Мои гости в студиото са Карина Господинова и Десислава Попова, които са основатели на центъра. Здравейте, добро утро! Здравейте, добро да бъде! Чудех се да започна с метода за математика или с центъра като цяло, но... Аз с центъра като цяло, защото всъщност ние двете сме партньори в центъра и работата ни е съвместна. Всяка една от нас има своя собствена посока на работа, но центъра го градим заедно. Място за развитие както на деца, така и на родители. Да. Как ви хрумна идеята за създаването на центъра? И двете много обичаме да работим с деца. Аз откакто имам собствени деца и откакто започнах да работя с деца под една или друга форма, установих, че всъщност това е нещо, което много обичам да правя и правя добре. И търсейки какво точно да се реализирам, нещата се случиха. Да. Казахте, че всяка от вас е съсредоточена в различна насока да работи. Да. Госпожа Попова, вие в каква насока ще работите в центъра? Аз ще предлагам услуги в две направления. Едното е за родители. Ще има групи за родители, за обмяна на родителски опит, които ще бъдат формирани на принципа на възрастта на dецата. И също така ще имат тематични групи, които ще бъдат формирани на принципа на общи изходни въпроси, които родителите се задават. Отделно ще има възможност и родителите да получават индивидуални консултации по отношение на развитието на децата и където имат въпроси и срещат някакви затруднения във връзка с отглеждането на децата си. Втората посока, в която аз ще работя, това са арт занимания с деца и възрастни, където ще бъдат предлагани различни техники от приложното изкуство, място, където да творим и да се забавляваме с децата. И вече, ако има желание, разбира се, и с възрастните. Интересен начин, където и възрастни и деца могат заедно да правят интересни неща в комбинация. Вие, госпожа Господинова? Аз съм начален учител, предучилищна и начална педагогика и специално в момента се занимавам с JumpMath, тази методика, която открих това лято. Тя от доста време всъщност е в България. Института за прогресивно образование подготвя. Да, те подготвят цялата методика, тя е одобрена от МОН, превеждат и адаптират учебниците, създадена е в Канада от Джон Майтън, който е драматург и математик едновременно. И всъщност методиката е нещо уникално. Защо според мен е уникално? Защото съчетава едновременно математика и психология. Аз много обичам да работя с Десислава, тя е прекрасен психолог и логопед и всъщност от съвместната ни работа се запалих по психологическата част на нещата. Когато видях математиката и психологията заедно, сплетени по такъв интересен начин, осъзнах всъщност, че това нещо работи. И все повече се убеждавам в това. Съвсем наскоро ни беше откриването на центъра. На центъра направихме открит урок, запознахме родителите и всъщност децата бяха изключително впечатлени. Родителите бяха изключително впечатлени, но ефектът в децата беше невероятен и всъщност за първ път го изпитах така със собствените си пръсти. Какво е фактически тази най-новото, тази идея, смисъл нестандартният начин да го поднесеш на децата ли? Не бих казала, че е нова, по-скоро е комбинация от добре изпитани методи. Много добра комбинация от добре изпитани методи. Математически водещи методи в света и психологически. Например, един от психологическите методи е метода на близкото до познанието ти, близкото до познанието ти предизвикателство. Какво всъщност правят? Правят една защитена среда за децата, психологически защитена среда, където поднасят на децата предизвикателство близко до техните способности, така че те да могат да се справят с него и да бъдат удовлетворени от действията си, без да бъдат застрашени от провал. По този начин, работейки по този начин, те вдъхват успех на децата и децата стават все по-добри и все по-добри. Друг един метод, който използват е разделянето на информацията на малки стъпки. Математиката я преподават наистина раздробена на много малки ситни елементи, един след друг, наслагващи се, като едновременно с това затвърждават стари знания и дават нови. И това всъщност, което се получава е, че вместо децата да прескачат една висока града наведнъж,
те си изграждат стълбичка, по която да стигнат до същото ниво. И тази стълбичка е много лесна за изкачване от всички. Различни така възрастови групи ли се организират в центъра? Да, значи този метод е одобрен от МОН и вече работят в начални училища с него. Аз съм донесла, ето това е учебника за предучилищна група, т.е. 5-6 годишните дечица в детската градина. Групите, които аз водя, са за свободно избираема подготовка. Тоест, това е материал извън учебното съдържание, базиране на учебното съдържание за класа, но и допълнителен материал, който всъщност децата учат само при мен. Идеята ми е, че давайки им допълнителни знания по математика, аз мога да им дам пълната полза от метода, без да се налага да им преподавам изцяло цялата математика. Нали, ако тръгна да преподавам математика по целия метод, би отнело много повече време на децата. В момента сме само кръжок. Тоест, който има желание, може да се запише на този кръжок по математика или да посещава отделно нещата, които са свързани с арт-групите, които вие преподавате. Имаме и групи за игра. В групите за игра работя заедно с още една жена там, която ми помага, и Десислава съответно. В групите за игра какво целим? Целим да научим децата да играят в екип, да бъдат група, целим да им повдигнем мотивацията, целим да им дадем увереност, целим да ги научим, че грешките не са страшни. И всъщност, използвайки много различни техники, различни видове игри, минаваме през психологията на децата и им помагаме да израснат малко така по-подготвени за социалната среда около тях. Прилагате ли тези методи в къщи с вашите деца? Да. Там вече наблюдавате вероятно резултати, които искате да покажете и на повече майки, които имат желание да... Да, доста от методите ползвам и в къщи, нали, психологическите методи, съответно. Математика още не, но живот и здраве, някой ден, може би, като ми пораснат дечицата достатъчно. Центърът е съвсем нов. Очаквате ли така да провокира голям интерес сред децата и съответно сред родителите, които да донесат децата в центъра и да станат, така да се докоснат тези по-нови, нестандартни, интересни методи, връзка с всякакви игри, математики? Надявам. Аз съм убедена, защото всяко едно от нещата, които правим, всъщност е изключително интересно и всяко едно от нещата е дало вече резултат, така че ние всъщност сме много уверени в това, което правим, и когато от хората го видят и се уверят и те, нещата ще вървят прекрасно. Може би част от нашата аудитория ви познава така от друг пак ваш съвместен проект, би го нарекла, може би, или... Съвместно работим всъщност в кооператив Слънчева пътека, където Десислава е нашия психолог и ни помага да отглеждаме децата си. Свързани ли са двете неща помежду си? Продължение са едно на връзка сме ние двете. И името може би. Ние двете, те прерастват, всъщност разраства се дейността, да речем. Разширява се. Към повече хора, към повече родители, към повече деца, които да могат да се включат и да чуят и да видят подходите, които ние използваме при работата и при отглеждането на децата. Кооператива си съществува на едно място, като такъв. Продължава там с дейностите. Той не се е променил. Това е просто нещо допълнително. На друго място сме го ситуираме. Надграждане. Благодаря ви много, дано да има така много успех и така развитие, да има скоро не само математика, игри, а още повече инициативи. Благодарим. Планираме и различни неща, но те ще бъдат изненади във времето. Да. Добре. Ще очакваме тогава да дойдете и да ни разказвате в последствие нещата, които сте планирани.